През нощта облачността ще намалее до ясно време. Утре до обяд ще преобладава слънчево време, като в следобедните часове облачността отново ще се увеличи и на отделни места е възможно да превали. Вятърът ще бъде слаб с променлива посока. Минимална температура за Добрич 14 градуса, максимална 29. Четвъртък облачността ще бъде променлива, тогава на места отново ще има преваляване.